да обикаляш църквата на Великден и да се провереш под масата на Разпети петък. Не, това е Възкресение Христово. Какво знае съвременният варненец за последните земни дни на Спасителя и защо всички дни от Страстната седмица са велики? Това ще разберем на Велики вторник от отец Теодор Стойчев, богослов и председател на църковното настоятелство на храма Света Богородица в Варна. Добро утро, отец Теодор. Добро утро. Знаят ли днес децата и техните родители смисъла на празника Възкресение Христово и символиката на тази Страстна седмица? Какви са вашите наблюдения? Хората ни обичат да им казваме, че не знаят нещо. Аз мисля, че повечето от нас винаги има какво да научат за най-важните събития от живота на Спасителя. Дори постоянно ние преоткриваме определени акценти, идеи, послания, които би трябвало по някакъв начин да ни преобразят. Моите наблюдения са, че като цяло хората не осъзнават значението на важните моменти от живота на Господ. Като че ли сме се оставили повече на течението да ни носи, това не е някакво обвинение, разбира се, тъжна констатация, която е плод, вероятно, на нашето бездействие или на някакви съвременни тенденции, може би, секуларни, които отдалечават човека до голяма степен от това, което е божествено, повече се придържаме към земното и към него така тегнем като че ли. Дълг е най-вече, вие много добре поставихте въпроса за родителите и децата, защото обикновено прехвърляме топката, както се казва, към църквата, към учителите. Нашата отговорност някак си се губи. А ние сме хората, които трябва да бъдем будни, за да можем да събудим нашите деца към това, което е божествено, към това, което е истинно. Така че има какво да се желая. Определено има. Да, има какво да се желая. А тази тенденция, за която казахте, дали е умишлена, дали нарочно се прави? Не. Аз чак толкова в конспирации не вярвам. Мисля, че годините назад оказаха своят отпечатък, оставиха го трайно върху съзнанието на хората. Днес новия етос, новият морал, начин на мислене няма как да не се отрази на цялото ни общество. Включително до голяма степен и политиката, вероятно, на някои медии, на държавата, състоянието и на църквата като институция преди всичко, а не като, както ние казваме, като чиста невяста, влияят върху настроението на хората. Аз мисля обаче, че има пробуждане. Защото храмовите определено не са празни. И не са, както някои си мислят, само от няколко баби, с които ни нещо си пеем и си говорим. Има доста много млади, има млади хора. Има много добри инициативи. Има неделни училища. Така че има развитие. Но не е това, което трябва да бъде. Особено наблюдавайки някои съседни на нас държави. На празници наистина са много пълни храмовете. Как е обаче през останалото време? Има ли постоянно? Значи неделите има хора, но не са толкова, колкото на нас не се иска. Основно потокът от хора е по празници, както вие констатирахте. И вероятно хората са водени от основното желание нещо да получат от Бога. Ние сме консуматори във всяко едно отношение. Молитвите ни се свеждат, децата ни да са здрави, работата да ни върви, някой да ни мрази, повечко парички да изкараме. Нали? Това са нещата, до които се свежда нашата молитва. Влизаме в храма, но ние не се сещаме за нашето духовно състояние. Да помолим Бога за прошка, за очистване, за прозрение, да го обикнем. Защото в крайна сметка смисълът, на което се случва в храма, е ние да възлюбим Господът своят Бог от цялото си сърце, душа, ум и сила и ближният като себе си. Следователно пости, молитва, свещи, символики, тамяни, всичко това би трябвало да въздигне човека и да го приближи към Бога и човека. Това е основното нещо. Всичко останало някак си би трябвало да остане на заден план. При нас всичко е така обратно. Обратно, да.
Днешният Велики вторник, ден за поучение и нравствени наставления, защо всеки ден от Страстната седмица е велик? В ранната църква постът е бил 2-3 дена преди Възкресение. После се развива до 7 дена. Така или иначе, това са дните, в които ние предвкусваме и се подготвяме за най-великите събития от човешката история въобще. Те са велики за това, защото ни приближават към кръста и ни правят по някакъв начин участници или предвкусващи Христовото възкресение. Получават ни. Защото това, че в Велики вторник този ден е наситен с повече поучения, другите дни също за нас са изключително важни. Понеделник, например, праведният патриарх Йосиф, който бива предаден от своите братя на търговци, които пътуват за Египет, който минава през много страдания, но след това е втори след фараона. Подобно на Христос, който е предаден от своите, които го осъждат на смърт, минавайки през страдания, кръст на смърт, за да премине в слава. Това е една перспектива, която вече се предава и на човека въобще. Ние, съвременните хора, търсим, така сме хедонистично настроени. На славата за нас е изключително важно удоволствието да приемеш и поемеш всичко от живота. А християнската гледна точка е доста по-различна. Ти вкусваш от Божиите блага, но си и съучастник в страданията на Христос. Апостол Павел пише за себе си: „Съразпънах се с Христос. И вече не аз живея, а Христос живее в мене.“ И много други подобни така становища, идеи откриваме в посланията на св. Апостол Павел. Всички те говорят за това, че ние сме съучастници в страданията. Нашият живот не е възможен без това вкусване от болката на ежедневието. Той е част, тя, болката е част от нашия живот. И ние по този начин вървим към преобразяване, към слава и към спасение. Което не означава, че ние съзнателно търсим подобни преживявания, които така или иначе са болезнени за човек. А какво трябва да знаем за всеки един ден от тази страстна седмица? Кое е важното всеки един от тези дни? Вероятно, всеки един от нас, когато прочете, ще намери кое е важното за него. Дали покаянието в среда на грешницата, която изляла миро върху главата на Спасителя и била обвинена за това, че прехосва толкова много благовонна течност, която можело да бъде продадена. Дали за нас това е събитието, което ще ни потикне към покаяние, което ще ни помогне да разберем, че Бог обича грешника и че ние трябва да загърбим, до голяма степен да оставим нещата, към които сме прилепени, които за нас са важни. Да се обърнем към себе си, да препознаем в Иисус Спасителят, опрощаващият Господ. Или пък ще погледнем към молитвата на Спасителят, Гецеманската градина, неговото вътрешно раздиране от това да продължи ли напред, като че ли той има такова колебание, чисто човешкото, немощното в него говори, дали да продължи или да спре. Нали? Но не да бъде моята воля, а твоята. Тоест продължава съзнателният си път към кръста. Това е изключително важно, разтърсващо в християнската проповед, в проповедта на Христос, която откриваме в евангелската традиция. Христос, който съзнателно върви към кръста. На едно място той казва: „Аз за това и дойдох. Не дойдох да ми послужи някой, но да послужа и да отдам душата си откуп за мнозина.“ И той върви към предателството съзнателно. Той доброволно се отдава да бъде заловен. Не сме ли ние предатели, когато влизаме в храма само за да поискаме? Или само за да вземем нещо, да вземем върбата, защото в нея ние ще видим нашето спасение. Тя ще ни донесе благоденствие. Нищо няма да ти донесе. Тя има съвсем друг смисъл. Нали? Това са... Но всеки от нас в различни
моменти от живота на Господ и послания открива нещо за себе си. И ние постоянно откриваме. И постоянно изтиваме, може би, по някакъв начин. И можем постоянно да възпламеним нещо в себе си. А има ли начин да се променим? Разбира се. Това постоянно се случва, като имат безкрайни свидетелства. Мисля, че човек, когато наблюдава себе си, не говоря за вече по... за хората, които като че ли са се повече изоставили и не обръщат внимание на вътрешният си мир, но повечето от нас забелязват, че има моменти, в които те са по-живи. Някак си нещо човешко в тях проговаря. Има моменти, в които се оставяме, като че ли сме победени от нашите страсти. На кръста, в последният момент, един от разбойниците осъзнава, като че ли, че този, който е до него разпънат, е невинен. Той не го опеква, той не се подиграва както масата с него. Но разбира своята вина, той казва, той е като нас осъден, т.е. ние сме с тебе справедливо осъдени на другия разбойник, той е невинен. Осъзнава, че той е осъден справедливо, той не роптае против Бога. Защо съм аз тук? Ходих години наред, посещавах затвора, служих там. Няма затворник, който да е виновен. Или поне са единици. Всички смятат, че са някаква грешка е станала. Да, те са грешка на системата. Ние не осъзнаваме нашата вина. Дори съвсем на човешко ниво. Мъж с своята съпруга. Когато си разменят реплики, когато се стигне до раздор, ние не искаме да попитаме себе си, ти къде е сгреши? А не другия. Другия е сгрешил. Добре, това е ясно, може би за всички. Но ти къде сбърка, че провокира едно или друго поведение? Като че ли обществото ни в момента обаче е такова? Трудно признаваме грешките си и повечето хора много трудно признават грешките си. Ами човек обича себе си повече, отколкото обича ближния си. Това е вероятно нашият проблем. Но както във връзка с вашият въпрос, това може да се промени. Може. Когато ние положим старание. Писанието казва, насилници влизат в Царството Божие. Няма как да променим себе си, да се опитаме да се променим, защото това не става без благодата на Бога, ако не се опитаме постоянно да умъртвяваме нашите земни членове, както пише апостол Павел, да умъртвяваме себе си. Да, това звучи дръзко, това може би звучи по някакъв начин много силно като послание. Аз не съм го постигнал, и не го казвам, защото съм го постигнал. По някакъв начин се опитвам по този, така да се случват нещата в моят живот. И аз съм побеждаван и се опитвам нещо с Божия подкрепа да променя, да победя в себе си. Но победата е на Господа, както е записано в нашите текстове. Какви са установените от църквата правила дните преди най-големия празник за православните християни? Вижте, когато говорим за правила, аз обикновено избягвам тази дума, защото днес се стресираме от правила. Ние не искаме правила. Ние искаме да сме без кой знае какви правила. Църквата е догматизирана, тя е пълна с канони. Да, но преди всичко в църквата е Духът Божий, който носи свобода. За нас е постановено, предписано според силите на човека да постим. Този пост да бъде особено усилен, т.е. ние едем растителна храна без мазнина. Някои не могат едат с мазнина, всеки според своите сили. Добре е в тази седмица хората, доколкото е възможно да утихнат, въпреки че като са си на работа и бушуват така, напрежение, ангажименти, това много трудно може да се постигне, но кой колкото може. Добре е да се изповядаме, за да можем наистина да приемем и Христос в себе си, Святата Евхаристия, която така на Велики четвъртък е установена, така наречената Тайна трапеза или Господня трапеза по-скоро. Това са основните неща. Другите празнични богослужения, те спомагат това да се случи. Било в четвъртък четенето на 12-те Евангелия, било петъчното богослужение сутринта и след това поклонението пред плащеницата, както хората казват, минаваме под масата. Минаването под масата или зад масата не е толкова важно. Важно е да влезем, да се поклоним пред гроба Господен, защото това е символът на плащеницата. Ние се покланяме на Христовото
така, погребение, на неговото доброволно отдаване за нашите грехове. Защото осъзнава вярващия човек какво или би трябвало какво е направено за него. И това е парадоксът на нашата вяра. В кръста ние имаме спасение, ние имаме изцеление. Това не е празник, е празник. Не е празник, защото няма как да си в екстаз, когато виждаш прикован на кръста Спасителя. Но от друга страна ти виждаш зад кръста Възкресението. Знаеш, че чрез раните на Христос ти си изцелен. И осъзнаваш дълбоко в себе си, виждаш, че зад кръста е славното Възкресение. Бог, който побеждава смъртта. Покланеш се с утеха, с надежда да получиш ти прошка. И разбира се, да посрещнем след това и вече действително радостни, тържествено Христовото Възкресение. Тази светла седмица. Този Великденски пост е най-дългият, най-труден. Вероятно сте чували вие, че много хора постят, за да влязат във форма преди лятото. Какво бихте казал на такива хора и какъв всъщност... Вие казахте за смисъла на поста, но какво бихте казали на тези хора, които просто го правят, за да влязат във форма? И те няма да влезат, как да влезат само с въглехидрати в поста, защото обикновено през поста приемът на въглехидрати се увеличава. Те други диети, вероятно, прилагат, но аз съм го казал и мисля и в друго ваше предаване, че за нас смисълът на поста е преди всичко смирение, послушание пред волята на Бога и на църквата, дори ако щете, с нейният опит, коя е първата заповед? Тя като че ли е свързана с поста. Няма да идеш от този плод. Всичко ти е позволено, няма проблем. Ти си фрая, нормално е всичко, със себе си общувате, животните около вас няма да ви ядат, с мене може лице в лице да общувате, но няма да пипате този плод. И те е трябвало да бъдат послушни. И ние, не е грешно да едеш сирени, не е грешно да едеш месо. Поне за християните, за някой е грешно. Но грешно е непослушанието. И ако ти успеш да насилиш себе си, да победиш своят егоизъм, до голяма степен ти променяш себе си. А пък вече има и съвсем и друг смисъл в поста, нали? Потискането на това желание да консумираш и да консумираш храни, които разслабват твоето духовно внимание. Защото консумирането на повече храна, на повече вино, дори постна храна, също е противопоказно за молитвения дух на човек. Отец Теодор, не ни остана много време, но да кажем какво малката Богородица в седмицата преди Възкресение Христово, какво да очакват хората, които са избрали да посетят вашия храм? Всеки един храм, не само, разбира се, нашия, но във всеки един храм богослуженията са ежедневни. Най-важното според мен е не толкова да отидем в храма, колкото да обърнем вече много кратко внимание върху това какво се е случило, какви са тези дни. Тогава ние ще можем да преживеем богослужението, защото в четвъртък вечер, когато се четат тези 12 евангелия, те са разтърсващи. Всяко едно от тях по различен начин, различен ракурс ни показва, ни пресъздава картината на страданието на Спасителя. И ние ще усетим тези текстове, ако предварително си отговорим, доколкото е според така в нашите сили, какво означава тези страдания. Какво те ни ползва дори, ако щете, нека така се изразим пак малко грубо. Това е от значение според мен. Малко да се позамислим, да се дадем отговори и на тези въпроси. Тогава петъчното богослужение, опело Христово, което извършваме вече, възкресната служба ще бъдат посрещнати по различен начин. Да. Със сигурност. Да. Вашето послание към миряните? Да имаме възкресна радост. Апостол Павел в своите така наречени затворнически послания, писани, когато той е в затвор, той така се обръща към християните. Радвайте се. Винаги се радвайте. За всичко благодарете, непрестанно се молете, защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа Исуса, непрестанната молитва. Благодарението, въпреки страданието, защо благодари Той? Защото осъзнава какво за Него е направил Иисус от Назарет.
И тогава ще имаме радост, въпреки трудността. Хората и тогава и днес са си бедни, с малки изключения. Не се е променило много. Много не. Винаги има богати, винаги има бедни. Добре, благодаря ви много за това гостуване. Дано се слушат хората в вашето послание. Да даде Господа. Студиото вече е Александър Гълъбов Кокошинки, на кого това че преди да дам думата, защото той няма да млъкне като му я дам, ще кажа, че с нощи изключително решителна крачка за Лестър Сити в битката за титлата, след като Тотнъм не можа да победи Уест Бромич Албиън, един на един завърши мача. Лестър в неделя победи Смолзи с 4-0. Това означава, че Лестър е с 7 точки преднина пред Тотнъм. Три кръга преди края, това означава, че още следващия кръг Лестър може да бъде бият Манчестър Юнайтед и шампион. Тихо там. Така, мисля, че това беше, като говорих за спорт. Чакай, бе, чакай. Не съм ти дал думата. Като заговорихме за спорт. Ама чакай да ти кажа това сега. Това е моята рубрика, друго. Спокойно. Ювентус, то не че не беше ясно, но официално и те станаха шампиони с нощи. Да, ама другото, Рони О'Саливан, друг световен шампион, пък отпадна с нощи и Ястреба победи ракетата с 13 на 12 фрейма. Така че, извинявам се, също имам актуална новина в спорта, НЦ. Като говорихме за... Моята повече хора е интересува. Ами, гонят една топка, тук са гонят повече топки по масата, както и да е. Казвай. Както е, ти знаеш ли в Перу какви неща стават? В финалния конкурс на Мис Перу е достигнала 95 кг девойка, студентка по архитектура. Колеги, ако може да видим видеото на младата Мирела Бас-Бейлон. Това е водещата, която сега ще представи младата Мирела Бас-Бейлон, която два месеца преди да... Балон? Байлон. А, Байлон. Бейлон, Байлон. Не знам точно как е, нали, транскрипцията от испански. Ето е самата девойка, която два месеца преди да започне участието в конкурса е тежала 115 кг, но с диета успява да спадне до по-малкия размер плюс сайз, нали, не знам, може да има и няколко плюса. Това 19 годишната вече е след 10 финалистки на конкурса, който ще се проведе в края на тая седмица и изненадващо една от фаворитките за спечелване на титлата, тъй като била изключително умно момиче, трети курс взимала две години за една в университета и вече била в трети курс. Очаква се бляскава кариера да направи, пък ако успее да стане и Мис Перу, въпреки нестандартните за тези конкурси мерки. Да, смятам, ще е интересно на Мис Свят, къде ще отиде. Явно не е само, вече в Перу не търсят само външната красота, ми търсят и вътрешната красота. Както казах, ви ще бъде избрана в края на тази седмица. И очакваме другия вторник. Да, ще видим какви ще са резултатите от това. Надявам се да имаме и кадри от този конкурс. Като гледаме, единствено малко по-трудно вървеше, нали, с високите токчета, но явно не е била повече ходила за блягове на учението, отколкото да дефилира на модните подиуми. Като говорим за модни подиуми, една от най-известните в момента, най-апетитни актриси реши да прави Марго Роби, имам предвид. Да, кажи кого е Марго Роби. Реши да си прави снимки, ала тип мръсни танци, какво имам в предвид. За Марго Роби, заедно с приятеля и Том Екърли, били на някаква почивка да правят някакви снимки за някакви списания, но като нам видяли водата и решили да си правят фотосесия, тип мръсни танци, както беше във филма с Патрик Суези, колеги, ако може да видим снимките, които излязаха в интернет. Двамата влюбени, естествено, веднага влязаха във водата, но докато се радваха на невероятното време в на остров Сандиньо, някъде... Не на Малдивите с Барбов да са били. Може наблизко да са. И решили да направят сцените от самия филм, великата сцена с Патрик Суейзи и Дженифър Грей, и почти успяха. Но водата се оказала доста дълбоко или Том Екърли е бил в мускулите, не е много надарен, явно не може да я вдигне Марго.
и са провалили, тя му се е досала и му казала да отиде да потренира малко във фитнеса, защото един път ще може да покажат пред всички какво могат да правят. И на, както знаем, Марго Роби ще я видим това лято в една много интересна роля в самоубийствен отряд, който ще излезе през август месец. Заедно с нея ще играят и Джаред Лето, Уил Смит, Кара Делвин и още много-много в нея Кара този... Кой? Кара кой? Кара Делевин. А, добре. Абе, нема... Чу, Кара Делвин. Абе, може. Аз съм просто... Между другото, Марго Роби, откъде я знае? От доста филми в последно време, но успя да проби основно в Вълкът от Уолл Стрит, където беше съпругата на главния герой, нали, на Леонардо Ди Каприо. Който как се казваше, аз не съсещам сега. Сега няма карай да мисля рано сутринта, като не съм си пил по-още гинко беловата. А кафето изпили си? Не, чакам да свършим преданието. Да. Добре, давай по-бързо тогава. Като снимаме, през тази година доста глупости вече се сътвориха по социалните мрежи и бяха публикувани. Що ме за глупости ти си, човек? Първо съм. Мои приятели ми изпратиха едно видео в, точно в тези социални мрежи и реших да го шерна с теб или да го споделя. Колеги, ако може да видим какви прости вече правят хората през тази година. А не е това видео. Не знам, нищо са объркали. Това са най-интересните моменти от NBA, явно. Да, ама то това не го гледахме. Може и аз да съм объркал или колегите ни монтажисти нещо да са объркали от видеото. Ще им прехвърлям вината на тях. Не. Ще я поема. Аз все пак страстна седмица, трябва да сме страстни. Не да, за получение ден, така че. И не знам. Знам, че се чете някаква притча, когато Исус... Не, да. Много сложни са ми. Но прочета го някъде и затова се прави на компетентен. Да. И какво сега няма да го видим това видео? Явно няма да успеем да го видим. Ще го запазим за следващия път. Като се говорим за любопитни неща. Много неща може да се случат и през тази седмица в Аварна, но лично аз не знам какви. Важното е, че навънка вали като изведро. Още ли вали като изведро? Аз не съм излизал от студиото 2 часа. Трябва да се научиш да пушиш, да излезеш навънка, да запалиш двете цигари. Няма време, гост след гост. Това ти е съдбата, като си на сутрешен блок, не можеш да се наспиваш и си лягаш рано. Да, така е. Не знам как ще го гледам. Европейско първенство. Тоест, дойде път на 4 години. Да, какво толкова пък най-важните матчове започват вече в последните 2 седмици. Какво би искал да гледаш? Франция-Албания ли искаш да гледаш? Франция-Албания ми точно е интересно пък. Кое му е интересното, извинявай? Не е ли да се срещат, примерно, Германия и Испания малко, това или Италия с Англия нещо, нали? Вече по-горната фаза на първенството. Пък, като ги знаем, как винаги има 2-3 отбора, деца дънят. Да, може и да ги няма. Не, тази година според мен трудно ще е някаква огромна изненада, тъй като вече схемата е, нали, 24 отбора, 3 отбора от някои групи ще продължават. Да. Така че смятам, между че фаворитите ще се промъкнат. Хубаво, че говориш, защото вечера има Шампионска лига. Първият полуфинал до вечер между Манчестър Сити и Реал Мадрид. Не, знаеш, което ще ми е много интересно. Не. Ако на финала се класират Манчестър Сити и Байер Мюнхен, Гвардиола какво ще прави? Дали ще побеждава бъдещия си тим да се тръгне с титул от Байер Мюнхен на Шампионската лига, или нарочно ще падне, за да отиде в отбора шампион? Нали? Много ще ще е интересно, ама накрая може и Атлетико Мадрид да отиде. Да, може нито един от двата отбора да се класират. Да, говоря хипотетично, нали? Какво може да се случи? Хипотетично, добре. Нямаш повече. Нямам. Това видео няма смисъл да говорим. Няма смисъл да говорим. Тогава да си закривам аз предаването и да кажа какво следва след това. Благодаря ти, Гълъбе, все пак. Моля.